Трябва мъжете да отстъпваме от време. Абе, те жените трябва да отстъпват. Ами те са по-трудни. Така. Писали го! Това ми харесва. Това ли? Да, то на кое е? Да купи в България. Недвижими имоти. Вие какво знаете за тях? Занимавате се с недвижими имоти. Да ги продам. Добър ден, удобно ли да ти задам няколко въпроса по повод празника? Няма да те притесня. Добре, окей. Хубаво. Бързат. Петколо капитанине. Вие двойка ли сте? Бихме могли да бъдем. Не. В принцип не бе тя приятелката. Просто за балона. Изневерявате си. Какво бихте избрали? Къща в покрайнините на Варна или апартамент в центъра? Аз бих избрал апартамент в центъра, защото е по-удобно. А какво предпочитате между другото? Къща на село или апартамент в града? За сега апартамент в града. А според теб каква е тайната на компромиси? Ти си по-редният човек, който казва компромиси. Ами, значи е това. трябва мъжете да отстъпваме от време. Абе, те жените трябва да отстъпват. Ами те са по-трудни. Така. Писали го!